И здравейте, приятели, не Сендратус. И искам да ви кажа, че почвам една нова поредичка строене. И в тази поредичка вие ще ми казвате какво да строя и аз ще го правя. Например, да построя някой мап, където да играя с някой. Примерно с патото 23, аз вече няма да играя с Мони. Или може да играя с истинското име. Няма да играя с него, защото той е много тъп. Сори, човек, ако го чуваш това, но просто ти казвам, не струваш. Да ви кажа, той има 1000 профила, където сам се абонира и аз от тогава вече не съм приятел, защото не е честно за себе си да се абонира, за други не. О, какво се стана, бе? Чакай малко. Колко съм го намалил. И така, тъй че тази поредица искам в този клип да ми кажете какво да построя. И аз ще го построя. И в клиповете просто ще казвате в поредицата строене, да ми пишете какво да построя. Например, ето това да построя друго. Чакайте да видим кое друго бях построил. Това не съм го строил подобно, ако искате да построя. Ето това е играта на играчките. Лагва, понеже е много, ама много голям серверът и не мога просто бързо да се движа. Да, ето. Също така, ето тук има нещо него търсех. И, например, просто да ми кажете в този клип да построя къща, да построя еди това, еди какво да си, еди що си и така. Само аз не 3. Това го знаете. Много голям мап. По-големият мап, където най-много ми зацепва и е най-големият кораб, който съм виждал. Това са русяните GN. Така ще не знам. Не беше това. Чак може да съм го изтрил по случайност, но сега ще ви го покажа. Pretty for YouTube, my World GTA, Land of Fall, там аз ще видео. Six Flat Oasis of the Sea. Мисля, че лагва много е голям сервера, даже може да ми крашне. Но да, виждате, не става, преди ми ставаше на 12.1, затова ще излезем от Майнкрафт. И да минем по същество. Също изтеглих си Story мода, Drive Ahead и също да ми кажете на какви игри да играя. За предизвикателствата точно това иска да ви кажа, че няма да качвам клипове 5 дни, защото ще бъда на бяло училище. Сори за това, каквото и да ми пишете. Извините по Skype, аз няма да ви чуя, само по Viber, който иска. Но да знаете, че ще бъда на бяло училище. Опа. Така. Значи, от понеделник до петък, днеска е неделя, значи от утре. И затова няма да мога да качвам клипове, за което се реве. Реве ми се, но днеска ще кача 2-3 клипа, ще се опитам да направя. И така. Надявам се този клип да ви хареса. Ако да не забравяйте да се абонирате за мен и до следващия клип. Чао!